До няколко години дом Олга Скобелева трябва да бъде закрит заради решение на Общинския съвет в Пловдив от тази година. Така част от децата в дома ще трябва да останат на улицата. За да компенсира това решение, Община Пловдив предоставя сграда, която да функционира като социална услуга, център за настаняване от семейен тип. За ремонта на жилището обаче са необходими над 100 000 лева. Започнахме отново с сериозна кореспонденция с Община Пловдив относно финансиране на тази къща. За съжаление не попаднахме в инвестиционната програма на общината и това наложи да направим тази широка информационна кампания за набиране средства и построяването на тази къща с благотворителност. За да наберат необходимите средства, освен чрез дарители, възпитаниците на дома изработват различни артикули, които да изложат на базари в Пловдив. Изработваме най-различни артикули, правим декупаж, пеем същевременно керамични изделия, картички, мартенички, всичко, което може да бъде, може да бъде продадено с благотворителна цел. До момента е събрана едва половината сума, а крайният срок, в който трябва да се настанят децата, е 1 март. В тази кампания масово се включиха нашите деца с благотворителни базари и с изработване на продаване на арт-продукция. Продаване силно казано, защото ние използваме принципа на благотворителност. Значи това, което те са изработили, няма цена. Така че разчитаме общо взето хората, които харесват тези неща и искат да подкрепят нашата кауза, да определят сами каква ще бъде цената. Въпреки всички трудности, децата от Олга Скобелева и ръководството на дома упорито следват своята цел. Бих излязла с гордо вдигната глава и с благодарност, че все пак тези хора са ми подали ръка. Трябва да се помага. Когато ние бяхме по-малки, по-големите ни помогнаха, така че ние сега сме длъжни. Да, смятам, че ще успеем. Надеждите са до 2 месеца в новото жилище да заживеят 14 деца с лека умствена изостаналост на възраст между 7 и 13 години.